Честит празник, уважаеми зрители! В днешният празничен неделен ден с вас ще проследим наживо Божествената света литургия от столичния храм Въздвижение на Светия Кръст Господен. Божествената литургия ще бъде отслужена от протоиерей Божидар Маринов, който ще бъде в съслужение с дякон Харитон Манов. На 27 декември отбелязваме и паметта на свети архидиакон Стефан, както и паметта на свети Теодор Начертани. За свети архидиакон Стефан може да се каже, че той е първият християнски мъченик, а в храма Въздвижение Господне се пази и частица от неговите свети мощи, които виждаме и в момент. Мощите се съхраняват в олтара на храма, а след края на Божествената литургия ще бъдат изнесени за поклонение и благословение за православните християни. След възнесението на Господ Иисус Христос и след слизането на Светия Дух над апостолите, Словото Господне бързо се е разпространило и числото на вярващите растяло всеки ден. Юдейските празници, началници и членовете на Синедриона с ожесточение и гняв виждали успехите на новото учение. След като предали Иисус Христос на позорна кръстна смърт, те се надявали, че с Него ще загине и Неговото Слово. Но сега те видяли, че смирените рибари безстрашно и гръмко проповядват името на възкръсналия Христос, който възлязал на небето и седнал отдясно на Бога, че те правят чудеса, чрез едно допиране изцеряват болни и дават зрение на слепи, че на всички езици те разпространяват учението на Христос и че думите им, изпълнени с необикновена сила, увличат множество люде, готови с радост да напуснат своите семейства и домове, за да станат последователи Христови. Виждайки всичко това, юдейските началници започнали силно да се тревожат и да взимат строги мерки против апостолите. Те ги наказвали, затваряли ги в тъмница, забранявали им да проповядват, възбуждали срещу тях народа, наричайки ги разорители на Моисеевия закон. Но въпреки тези гонения, Христовото учение се е разпространявало и самите житейски потребности на новообразуваното общество се осигурявали. Защото, както говори апостол и евангелист Лука, апостолите пък свидетелстваха с голяма сила за възкресението на Господа и Иисуса Христа и голяма благодат беше върху всички. Помежду им нямаше ни един, който да се нуждае, защото който притежава земи или къщи, продаваха ги и донасяха зената на продаденото и слагаха пред нозете на апостолите и се раздаваше всеки му според нуждата. Така започва житието на свети архидиакон Стефан. В Йерусалим числото на вярващите все повече се увеличавало.
Дори мнозина от еврейските свещеници се обърнали към Христос. Това силно обезпокоило членовете на Синедриона. Те встъпили в спор с архидиакон Стефан, но не могли да противопостоят на духовната сила и мъдрост, с която били изпълнени неговите думи. Толкова повече, че Стефан правил и чудеса. Тогава те прибягнали до друго средство. Възбудили срещу него народа, стареите и книжниците, като го обвинили пред Синедриона, че уж хулил Бога и Моисеевия закон. Намерили се лъжесвидетели, които потвърдили техните думи. Повикали Стефан в Синедриона. Вместо да се защитава, той започнал да обвинява своите обвинители, че именно те непрестанно нарушават закона, макар да се хвалят с неговото изпълнение. Той припомнил всички благодеяния на Господа към еврейския народ. Как той го спасил от тежкото египетско робство, чудесно го опазил сред пустинята, дал му закон, устроил за него скинията, а след това и храма. Пращал му пророци и проповедници, които му възвестявали за Христа. Как той е избран народ, нарушавал Божия закон, убивал пратените от него пророци и най-после изпълнил мярата на своите престъпления, като разпънал Христос. Твърдоглави и необразовани по сърце и уши, извикал Стефан, вие всякога се противите на Светия Дух, както бащите ви, така и вие. Те убиха ония, които предизвестиха идването на праведника, чиито предатели и убийци станахте вие. Свети първомъченик и архидиакон Стефан казва тези думи, които възбудили яростта на слушателите. Те скърцали с зъби и сърцата им се скъсали от злоба. А Стефан, изпълнен с Дух Свети, веднага прекъснал речта си, погледнал на небето към открилото се пред очите му божествено видение и радостно извикал: ето виждам небесата отворени и Сина човечески да стои отдясно на Бога. Тогава всички единодушно се нахвърлили върху него и като го измъкнали вън от града в Йосифовата долина около Кедърския поток, започнали да хвърлят камъни върху него. А той се молил и казвал: Господи Исусе, приеми духа ми. След това коленичил и извикал с висок глас: Господи, не зачитай им този грях. С тези думи той починал. Преданието говори, че Пресветата Дева, придружена от апостол Йоан Богослов, гледала от височината как убиват Стефан и се молила за него. Тялото на първомъченика било оставено да го изядат зверовете и птиците, но Гамалиил, един бележит еврейски законоучител, който уважавал светия мъченик, взел честното му тяло и го погребал в своето имение. Вярващите много плакали за архидиакон Стефан. Въпреки гоненията, християнската църква все повече се укрепвала. Мъжеството, с което вярващите понасили тези гонения,
убеждавало безпристрастните в истинността на Христовата вяра. Повярвалите, принудени да бягат от Йерусалим, където Савел жестоко гонел църквата, се пръснали по цяла Юдея и навсякъде числото на християните бързо се умножавало. През 415 година мощите на свети първомъченик архидиакон Стефан били открити чрез чудно видение, което имал един свещеник. Те били поставени в Сионския храм в Йерусалим. След това множество частици от мощите на светия архидиакон Стефан се разпространили по целия свят. В България ние също имаме в множество храмове мощи, частици от тялото на свети архидиакон Стефан и, както и по-рано казахме, в храма Въздвижение Господне на Светия Кръст се пази именно такава частица от ръката на свети архидиакон Стефан. Хвалите го, Господнес, хвалите го, в същия ден, на 27 декември, отбелязваме и паметта на свети Теодор Начертани, който заедно с своя брат Теофан пострадал от иконоборците в 10 век. Свети Теодор Начертани бил родом от Палестина, от Бога дадената земя на за Авраамовото наследство, от която излезли много пророци и патриарси. И сам Спасителят в плът ходил из нея, пише в житието на свети Теодор. Тази земя, дала на света и светилници на вярата и стълпове на благочестието, като преподобният свети Теодор и неговия брат свети Теофан Начертани. Братята получили отлично образование и се увличали много от философията. В стремежа си към богопознание, те се усамотили в лаврата на свети Сава освещени. Тук преподобният Теофан получил монашеско пострижение, а след няколко години станал свещеник. В манастира се поминал и техният баща, презвитер Иона. Като защитници на иконопочитанието, те изтърпяли заточение, глад и жестоки изтезания. Йерусалимският патриарх в Константинопол ги е изпратил да изобличат императора иконоборец Лъв Арменец. По-късно изобличавали императорите Михаил Валвус и Теофил. По заповед именно на Теофил, начертани с нажежени игли, оскърбителни стихове по лицата на изповедниците, чак до веждите им били изписани. Затова светите Теодор и Теофан са налечени начертани. Пиши каквото искаш, пред страшния съд
ще прочетеш писанието си, говорили на императора мъжествените братя. От този земен живот свети Теодор се преселил при Господа в 840 година и след много страдалчески подвизи сега блаженства в небесните обители. Теодор затворили в тъмница, където се е изпоминал около 833 година, а светител Фан изпратили на заточение. Когато иконопочитанието било възстановено, преподобни Теофан бил върнат от заточение и ръкоположен за епископ в град Никея. Паметта на свети Теодор изповедник църквата чества на 27 декември заедно с паметта на свети архидиакон Стефан. Можем да чуем стихирите, които предшестват Светата Божествена литургия. На 25 декември отбелязахме тържествено празника Рождество Христово. Православните християни обаче ще продължат да се поздравяват с честито Рождество Христово и в следващите дни до 31 декември, когато ще бъде отданието на празника. В християнската традиция отданието на празника бива преосмислено като повторно възпоменание за събитието на празника след изтичането на определен период от време. В раннохристиянския период това се е случвало задължително на 8-я ден. По времето на император Константин I биват устроени 8-дневни тържества при освещаването на базиликите в Йерусалим и Тир. Това се превръща в прецедент за подобно отбелязване и на други ежегодни литургични празници, като първите от тях са през 4 век по случай Пасха, Петдесетница, а на изток Богоявление. Впоследствие към тях се присъединява и празника Рождество Христово. От 7 век насам, в деня за отдание на празника, започват да се съобразяват и празниците на светиите, като най-ранните примери за това са дните за почет към светите апостоли Петър и Павел, свети Лаврентий и света Агнеса. Отданието на празника се отбелязва с тържествено богослужение, по време на което се повтарят много молитви и песнопения, които се изпълняват на самия празник. В дните за отдание на 12-те господски празника се извършва утреня с велико славословие, а на литургията се чете апостол и евангелие за деня. Ще било си нам проти род, а зрей, Господи, помилуй
След изпяването на тропара, който в момента слушаме, ще започне и отслужването на Светата Божествена литургия. Всяка служба започва с възглас на свещеника и благослов към народа. Благославяме означава да приемаме с любов и да вървим към онова, което сме възлюбили и приели. Църквата е общението и събранието на тези, пред които е открита крайната цел на живота и които са я приели. Това приемане намира израз в тържествения отговор на хора в тяхното амин да бъде. В момента дяконът чете тъй наречената Велика Ектения, в която измолва мира, благосъстоянието, здравето, мирът, за иерархията и за всички православни християни. Специално от началото на пандемията, по решение на Светия Синод, в тези ектении са включени и молитви за по-бързото отминаване на пандемията, както и за бързо оздравяване на всички, които боледуват, страдат и са притеснени. Болести, които
и да пресуши потоци на беззаконията, които ни тревожат, на Господа се помоли. Господи, помилуй. За да спаси скоро от принт на смъртта и да избави от адските мъки, на Господа се помоли. Господи, за да продължи милостиво времето за покаяние на своите ръби и да ни пусти неочаквано като неплодната смоковница, но с добросърдечни окупания, кои са с русата на своето милосърдие, очаквайки човеколюбиво нашето обръщане и още по на покаяние на Господа се помоли. Господи, за да се избавим от през време на ектенията, свещеникът в алтара се моли тихо на Господа да погледне благосклонно към богомолците и да прояви към тях своята щедра милост. В древност тази молитва, както и другите молитви, които днес свещеникът чете тайно, са се произнасяли гласно, но понеже това правило богослужението твърде дълго, за по-голяма краткост, започнали да се четат молитвите тайно. Ако не служи дякон, свещеникът чете тези молитви по време на първия антифон, който и предстои да чуем. Всяка малка ектения е нова подкана към усърна молитва. Най-малката православна древноцърковна молитва е молитвата Господи помилуй. Тя е израз на нашата голяма греховност и на недостойнството ни пред Бога и ние го молим да ни помилва, т.е. да прояви към нас своята милост, да ни прости съгрешенията и да ни спаси. Силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. През време на втория антифон от Светата Божествена литургия, свещеникът се моли Богу тайно да спаси своите люди, да благослови наследието си, т.е. нас, които вярваме в Него, да запази църквата си и да освети онези, които проявяват любов към красотата на Божия дом, да ги прослави с божествената си сила и да не оставя нас, които се надяваме на Него. Изпяването на ектенията Паки-паки, или още известна като малка ектения, ще започне пеенето на третият антифон, в който се възпяват блаженствата. Пак за краткост някъде се съкръщават тези песнопения, на други места пък се пеят изцяло. През време на третия антифон свещеникът се моли тихо да чуе Бог
всички прошения на своите раби, като им даде на този свят да признаят, да познаят неговата истина, а в бъдещия да им дари вечен живот. А в момента започва и тъй нареченият малък вход. Той се извършва със Свето Евангелие, издига се с двете ръце и се обхожда Светия престол от към южната и източната и северната страна. След като се поклонят духовниците в храма, в ултара, излизат по средата на храма и възвестяват възгласа «Премудрост прости». Премудрост прости на църковно-славянски или премъдрост да изслушаме прави с внимание премъдростта. След този възглас духовниците ще влязат в Светия алтар през царските двери и ще оставят Светото Евангелие върху Светия престол. Малкият вход символизира и явяването на Христос на открита проповед. И докато певците пеят, свещеникът тихо моли Бога да освети душите и телата ни, за да застанем неосъдително пред Неговия жертвеник и да Му служим благоговейно. Молитвеното общение между Бога и човека, чрез което придобиваме всеизпълващата Божия благодат и разбираме собствената си греховност, се осъществява истински само в Светата Църква, изкупена чрез спасителната голготска жертва на Христос. Тя е тяло Христово и мястото, където Бог присъства и е действен. Христос е главата на небесната, тържествуващата и земната, воинстваща църква, където в единение, чрез благодата на Светия Дух, всички ние ставаме изпълнители на Новия Завет, завета на любовта, с който Бог се обвързва вечно с човеците. Свети Максим Изповедник пише: Светата църква е образ Божий, тъй като създава единението на верните, също както го създава и Бог. Тя е преди всичко мястото, където Бог и човек се срещат около безкръвната жертвена трапеза Господня. Духовникът
който извършва Светата литургия, е преносител на светите дарове. Бог е този, който освещава, а верните се освещават и приемат тялото и кръвта Христови като общение със своя Спасител и залог за вечен живот. Светата Евхаристия е събрание на всички в единомислие заедно. Всички са заедно пред един и същи олтар, около един и същи духовник, по едно и също време, защото има само един Христос, една църква и една Евхаристия. Само чрез и в Светата Евхаристия Бог става във всички всичко. Светата Евхаристия не е символ, който трябва да се съзерцава отвън, нито същност, различна от човешката природа, а самият Спасител, възкръсналият Господ, който го познаха, когато преломяваше хляба. Евхаристията е тайнство, което се приема като храна и питие и не може да се познае с физически очи. Даровете остават покрити, освен по време на молитвите за освещаване и причастяване. И Евхаристията не може да разкрие нищо пред сетивното зрение. Тя е небесен хляб, храна за целия свят. В храма в момента се пее песнопението «Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас», което ще предшества и четенето на апостолското четиво. Сега нека чуем и прочитането на апостолското четиво за тази неделя. Техният звук се носи по цяла земя и техните думи до краищата на вселената. Небесата проповядват славата на Бога и за делата на ръцете му възвестяват хвата. Премудро. В уния дни Стефан, изпълнен с вяра и сила, вършеше големи чудеса и личби между народа, като станаха някои в синагогата, тъй наречена синагога на либертинци и Юдая, на киринейци, александрийци и на тия, що бяха от Киликия и Асия, лягаха в крепеня с Стефана. Ала не можеха да противостоят на мъдростта и духа, с който той говореше. Тогава получиха някои човеци да кажат, чухме го да говори умни думи против Мойсея и против Бога. И подбудиха народа, старейните и книжниците, и като го нападнаха, гратнаха го, и заведоха в Синедриона и представиха лъжливи свидетели, които казваха, тоя човек не престава да говори умни думи против това свято място и против закона, защото чухме да казва, че тоя Иисус Назорей ще разруши това място и ще промени обича.
слушайте, що ни е предал Госе. И всички, които сега в Синедриона, се вгледа в Него и ви казва, че лицето беше като лице на ангел. Тогава свещеникът рече, това тъй ли е, а той отговори, мъже, братя и отци, чуйте. Бог на славата се бе явил на отца ми Аврама, когато беше в Месопотамия, преди той да се засели в Харан, и му каза, излез от твоята земя и от твоя род и от дома на баща си, да дойди в земята, която ще ти покажа. Тогава той излезе от земята Халдейска и се засели в Харан, а оттам, след бащината му смърт, Бог го пресели в тая земя, дето вие сега живеете, и не му даде в нея наследство ни една стъпка. А Соломон построи Богу дом, а във Всевишният не живее в работворни храмове, както казва пророка, небето е мой престол, а земята подножи на нозете ми. Какъв дом ще ми съзидате, казва Господ, или кое място е за моя почивка? Нали моята ръка да прави всичко това? Твърдоглавци и необрязани по сърце и уши, вие всякога се противите на Светия Дух, както и бащите ви, тъй и вие. Кого от пророците не гониха бащите ви, те убиха уния, които предизвестиха идването на праведника, чиито предатели и убийци станахте вие сега, вие, които приехте закона при служение на ангелите, а го не спазихте. Като чуваха това, сърцата им се късаха от яд и скърцаха с зъби срещу него, а Стефан, изпълнен с Дух Свети, като погледна към небето, видя славата Божия и Исуса да стои отясно на Бога и каза, ето, виждам небесата отворени и Сина човечески да стои отясно на Бога, но те, като закрещяха с висок глас, затулиха ушите си и единодушно се надхвърлиха върху Него. И като го изведоха вън от града, хвърляха камъни върху му, а свидетелите сложиха дрехите си при носете на един момък по име Савел и хвърляха камъни върху Стефана, който се молеше и думаше, Господи Исусе, приеми духа ми. И като полемичи, викна с висок глас, Господи, не зачитай им тоя грях. И като каза това, очина. Мир ти, читавюще му. Чухме апостолското четиво за празника на светия архидиакон Стефан, в което се разказва подробно за неговата мъченическа кончина. А сега предстои да чуем и евангелското четиво за тази неделя. Владико, благовестителя Светаго апостол евангелиста Матея. Молитвами Светаго славного Стефаного апостола и евангелиста Матея, да дасте бе глагол благовествующему силою многою, во изпълнение Евангелия, возлюблена до Сина Своего Господа нашего Иисуса Христа. Премудрост, прости, услышим Святаго Евангелия. От Матея, Святаго Евангелия,
прощение. След като си отидоха мъдреците, ето ангел Господен се явява на съне Йосифу и казва: «Стани, вземи младенеца и майка му и бягай в Египет и остани там, докле ти кажа, защото Ирод ще търси младенеца, за да го погуби». Той стана, взе младенеца и майка му нощем и замина за Египет, и там стоя до смъртта Иродова, за да се сбъдне реченото от Господа чрез пророка, който казва: «От Египет повиках сина си». Тогава Ирод, като се видя подигран от мъдреците, твърде много се ядоса и прати да изби всички младенци в Витлеем и във всичките му предели от 2 години надолу според времето, което бе точно узнал от мъдреците. Тогава се сбъдна реченото от пророк Еремия, който казва: «Гласът бе чут в Рама, плаче ридание и писък голям. Рахил плачеше за децата си и не искаше да се утеши, защото ги няма». А след като умря Ирод, ето ангел Господен се явява на сън Йосифу в Египет и казва: «Стани, вземи младенеца и майка му и иди в земята Израилева, защото измряха оние, които търсиха душата на младенеца». Той стана, взе младенеца и майка му и дойде в земята Израилева. Но като чува в Юдея царува Архелай на място баща си Ирода, оплаши се да иде там и след като получи откровение на съне, замина за пределите галилейски и като дойде, засели се в един град, наричан Назарет, за да се сбъдне казаното чрез пророците, че той ще се нарече Назорей. Чухме евангелското четиво и за делния ден, което беше посветено на Рождеството Христово и на бягството на светото семейство в Египет. А сега предстои да чуем и неделната проповед, произнесена от протоиерей Божидар Маринов. Възлюбени в Господа, брати и сестри, вече трети ден църквата тържествува и радостно възглася Христовото рождество с песнопението: «Твоето рождество, Христе Боже наш, озари света със светлината на познанието». Дните, в които честваме Рождество Христово, са дни на светлина и радост, на надежда и упование, дни за осъзнаване на най-висшето и последно предназначение на човека – да стане Бог по благодат. Такива са светиите, които честваме всеки ден. И те, както свети архидиакон Стефан, са изпълнени с вяра и сила и вършат големи чудеса и личби, както чухме в днешното апостолско четиво, и като така ни служат
за подкрепа и назидание на нашия живот. Днес църквата отбелязва паметта на своя първомъченик свети Стефан. По чуден начин съвпада неговия ден с празниците на Рождество Христово. За неговия живот в Христа научаваме от книгата Деяния на светите апостоли в Новия Завет. Там се описва и така чухме как този мъж е бил чист по сърце и поради това той вижда Бога, а според блаженствата, блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бога. И това се случило. Свети първомъченик и архидиакон Стефан ни е оставил в наследство сам себе си, своите тела, своите мисли. И не напразно е това, че лицето му беше като лице на ангел. Това е така, защото всичкото дело на този архидиакон, всичко, което той върши, е диктувано и доброволно избрано от самия него. Само от любов към Бога и към ближния. И така той, като огледало, отразява Божията слава и светлина и лицето му свети като на ангел, както на всеки един светец. А тук е нужно да се знае, че думата светец, свети, в миналото се е използвала вместо думата християнин. Той произхождал от 70-те апостоли. Бил поставен от тези апостоли в числото на 7-те диакони в служение при трапезата на вдовиците и бедните християни. Бил главният от 7-те диакони и за това го нарекли архидиакон. А със своята смърт свети апостол, първомъченик и архидиакон Стефан става пример за мъченичество. Той отворил вратата за безбройните мъченици в Христа. Възлюбени в Господа, брати и сестри, каква е поуката за нас от живота и смъртта на свети Стефан? Да помним, че вечният задгробен живот започва от земния с укрепването в нас на вярата и любовта към Бога и човеците. Да отстраним злобата с молитва и добро. Да се молим за тези, които ни ненавиждат. Да гледаме към небето, като се извисяваме нагоре и да изпросваме от Бога небесните блага. В духовният живот не може да има покой. В духовния живот винаги има борба със своите мисли, със своите грехове. И да си припомним думите на Спасителя. От сега Царството Божие бива насилвано и насилници го грабят. Именно тези думи на Господа ни говорят как трябва да придобиваме благодата на Светия Дух, която осияла мъченика Стефан по време на неговите страдания. Господ да ни помага по молитвите на светия мъченик и архидиакон Стефан, чиято памет отбелязваме днес с вас, да напредваме във вярата и в любовта. Амин да бъде! Голяма радост е за всички нас, че в нашия храм се пази частица от мощите на светия архидиакон Стефан. След службата ще бъдат изнесени за поклонение и благословение и всички ние ще пристъпим, за да отдадем нужното благоговение и почет. Да речем всички от цяла си душа. Четеният на апостолското четиво и на евангелското четиво, а след това и на проповедта, съставят най-важната част от литургията на оглашените. В евангелският разказ ние слушаме думите на самия Христос. Затова и дяконът или свещеникът ни подканя да ги слушаме с особено внимание. Проповедта разкрива смисъла на прочетения свещен текст и наставя вярващите в добродетелния живот. А в момента дяконът чете тъй наречената сугуба ектения, през време на което се поменават имената на живи за здраве, спасение и благопреуспяване, а свещеникът тихо се моли да приемем Бог
усърдната молитва на своите раби. Здраве, спасение, посещение, прощение, освобождаване греховете на Божите раби, всички благочестиви православни християни, които живеят и пребивават в тази енория, в този град, настоятелите, брати на този свят храм. Съгрешихме, вършихме беззаконие, Господи Боже наш, и затова не постигна Твоя справедлив гняв и смъртна сянка ни обърна, и се приближихме до вратината, но в своята болест умилително викаме с молитва към Тебе, нашия Бог, пощади, пощади Твой народ и ни погубай до край, смирено Ти се молим, чуй ни, помилвай. Повече от всички се грешихме пред Тебе и вършихме беззаконие, владико. И макар да сме показали покаяние, преми нашето приношение като знак на покаяние и прояви милост, като всесилен, освободи от смъртоносната болест, от люте страдания Твоите раби, които болезнестенат, молим Ти се, скоро ни чуй и помилуй. Още се молим за дарителите добро. Също се споменават специални молитви към Бога да ни избави по-скоро от пандемията, която е върхлетяла не само нашата страна, но и целия свят. Тайнството Евхаристия не само представя живота на Христос и го предлага на нашето съзерцание, но също така е моментът и мястото, в които богочовешката природа на Христа става наш. В тази Христова обожена човечност, човекът е призван да участва и да сподели нейното обожение. Ето, в това е смисълът на християнския живот и спасението. Християнинът е призован не само да подражава на Исус, един чисто външен и морален акт, а да живее в Христа чрез крещението, миропомазанието и Евхаристията. Какво означава за нас, които се наричаме християни, да живеем в Христа? Чрез Светата Евхаристия, която е изпълнението на всички таинства, човек свободно става член на възкръсналото тяло Христово, където изобразява в себе си Христос и изповядва заедно със Светия Апостол: вече не аз живея, а Христос живее в мене. В обожението човек постига най-висшата цел, за която е създаден. Тази цел вече е реализирана в Христос чрез едностранен акт на Божията любов, представлява и смисъла на човешката история. Тя остава отворена за отговора и свободното усилие на човека. Защото човек е наистина човек само когато е в истинско общение с Бога, и тогава той е истински свободен. Общението с Бога во Христа чрез Духа Святаго е единственият истински смисъл на човешкия живот. Обожението не потиска човешката природа, а прави човека наистина човечен. Човек може да бъде напълно човечен, само ако възстанови загубеното си единение с Бога. Пристъпвайки към Светата Евхаристия, тялото и кръвта Христови се предлагат на християните по голямата любов на Бога, отдал единородния си син за спасението на човешкия род. Те се претворяват чрез призоваване на Светия Дух, като се спомня кръста, гроба, възкресението, второто и славно Христово пришествие. Свети Йоан Златоуст ни разкрива същността на Светата Евхаристия в своя канон
чрез молитвата на свещеника. Изпрати Светия Дух на нас и на тези дарове и направи този хляб скъпоценното тяло на Твоя Христос и това, което е в тази чаша, скъпоценната кръв на Твоя Христос, тъй че онези, които участват, да получат очищение на душите, опрощение на греховете, общение на Твоя Дух Свети, пълнотата на Царството Небесно. Литургията на Свети Йоан Златоуст се извършва през цялата година, освен в дните, през които е предвидено да се извършва Света Василиева литургия и Света Преждосвещена литургия. А в момента в храма певците пеят песнопението Иже Херовими, което пречества и извършването на Великия вход. Време на Великия вход свещениците изнасят през северната врата светите дарове и всички свети предмети. Великият вход е пренасянето на още неосветените дарове. Възпоменавайки Христа, църквата възпоменава всички онези, които Той е възприел за тяхното изкупление и спасение. Това шествие, това пренасяне изисква голяма тържественост, защото в богослужението то символично изобразява и явяването на Христа и в същото време Неговият последен път до Голгот. За веру и освобождение отечества нашего, да помене Господ Бог во царство свое, всегда ни присно и во веки веков. Блаженно почивших екзархов наших Антима, Йосифа и Стефана и блаженно почивших патриархов българских Кирила и Максима и всех от века почивших архиереев, ереев, монахов и християн, да помянет Господ Бог по царстви своем, всегда ни присно и во веки веков. Ктиторов, приложников, дарителей, благоукрасителей святаго храма сего, поющих, служащих и труждащих нем, предстоятели, настоятели, свещенослужители, вас и всех благочестивих и православних християн, да поменет Господ Бог во царство свое, и во веки веков. Протерейството да бъде Господ Бог во царство ми присвам во веки веков. В шествието на приношението, или още както го наричаме Великия вход, самият наш живот се принася на престола. Представя се на Бога в едно действие на любов и преклонение. Наистина, именно Царят на царете и Господа на господарите идва да се жертва. Това е Неговият вход като свещеник и жертвен принос. И въпреки това, в Него и с Него, ние също сме положени на дискуса като членове на Неговото тяло, като участници в Неговата човешка природа. Алилуя, алилуя.
да изпълни молитвата си към Господа. Литургията на верните, като извършват Евхаристията, свещениците в Православната църква произнасят следната древна молитва. Като припомняме проче тази спасителна заповед и всичко, което за нас е било, кръст, гроб, тридневно възкресение, възвишение на небето, стоене от дясно, второто и славно пришествие, принасенето на Твоето от Твоето, от всичко и за всички. Така на всяко богослужение църквата възпоменава светото таинство Евхаристия, установено от самия Господ Иисус Христос. Още преди своите страдания Иисус Христос подготвил народа и учениците си, за да могат те да разберат спасителната сила и значението на светото причастие. Когато наситил чудесно с 5 хляба и 2 риби, повече от 5000 души, той изложил пред народа учението, че за вечния живот е необходимо да вкусят неговите тяло и кръв. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха манна в пустинята и умряха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живият хляб, слязъл от небето. Който яде тоя хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите се запрепираха помежду си, думайки, как може той да ни даде плътта си да ядем. А Исус им рече: истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен, и аз ще го възкреся в последния ден. Защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил живият Отец, и аз живея чрез Отца, тъй и който мене яде, чрез мене живее. Този е хлябът, слязал от небето. Не както бащите ви ядоха манната и умряха. Който яде тоя хляб, ще живее вовеки. А сега нека чуем и символът на вярата, който ще бъде прочетен. И ваше Боже, слава!
и апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да стоим добре, да стоим със... Символът на вярата е кратко изложение на православната християнска вяра. Свещенослужителите издигат въздуха над светите дарове и леко го разклащат на тях, като символ на земетресението, което е станало при Възкресението Христово. А думата символ е гръцка и означава знак, т.е. това е знакът на нашата вяра. И когато някой ни попита как вярваме, ние православените отговаряме, казвайки символа на вярата. Достойно и праведно е. Краят на пролога ни разкрива небесното богослужение, където ангелите непрестанно пеят победната песен. Така се свързва земната литургия, извършвана в храма, с небесната, където Христос е вечният архиерей, който ходатайства непрестанно за нас. С това се подчертава Божията святост. А след това следва и ангелското свят, свят, свят е Господ Саваот. А небесните сили пеят, възкликват, възгласят, победната песен и казват... Този текст е съставен от две части. Първата е от книгата на свети пророк Исаия, а към нея църквата е прибавила и думата небо. Христос на Тайната вечеря и свещеникът посочва хлябът и виното, като казва: вземете това е моето тяло и пийте от нея всички, това е моята кръв. А след това настъпва върховният момент в литургията, претворяването на светите дарове, превръщането на хляба и виното в истинското тяло и кръв Христови. Тези твои дарове, от всичко, което е твое, принасяме на тебе за всички и заради всичко. Oh.
Святе благословена, славна наша Владичица Богородица и Преснотева Мария. През време на изпяването песнопението «Достойно ест», което е възхвала към Пресвета Богородица, свещеникът поменава всички и най-вече Пресветата и Пречиста Майка Божия, която цялата църква облажава заедно с небесния лик от хвалебната песен като застъпница за целия човешки род, като единствената удостоена поради голямото си смирение да носи в себе си Бога. Всички места в свещеното писание се разбира, че Светото Таинство Причастие, Евхаристия, като хляб и вино, ние приемаме истинските тяло и кръв Христови за съединение с Христа, за опрощение на греховете и за получаване на вечен живот. Затова, който отрича причащението, или който не признава, че с него се приема истинското тяло и кръв Христови за опрощаване на греховете, той не ще има вечен живот, защото сам Христос казва: ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен. И аз ще го възкресия в последния ден. Основното вещество, което се използва при таинството причащение, е хлябът и виното. Извършването на таинството причастие съставя главната и съществена част от християнското богослужение. Богослужението, по време на което се извършва това таинство, се нарича литургия, обществено служение. Невидимата страна на таинството причащение е онзи върховен момент, в който хлябът и виното със силата и действието на Светия Дух се претворяват в тяло и кръв Христови. Това е тайна, която никой не може да изясни. Ние знаем само, че това става и че под вид на хляб и вино приемаме действително тялото и кръвта Христови. Към невидимата страна на таинството се отнася и това, че вярващите, като се причастяват със светите тайни, влизат в най-тясно единение със самия Христос и в него стават съобщници на вечния живот. Апостолите и древните християни, съзнавайки спасителната сила на таинството Евхаристия, пристъпвали към него всеки неделен ден. В
наши дни църквата увещава онези, които желаят да водят благочестив живот, да се причастяват колкото е възможно по-често. Да пристъпват към тайнството причащение могат всички вярващи, които са получили кръщение и миропомазание, и не само възрастните, но и децата, които трябва да се приобщават със светите тайни, за да освещават душите и телата им и да получават Божията благодат. А нека сега чуем молитвата Отче наш. Отче наш, Твоето се небеса, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй на земята, на същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на дължниците си и не въведи нас в изкушение, но и избави ни от лукавия. Славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и вовеки веков. С това, уважаеми зрители, нашето предаване на Светата литургия от храм Въздвижение на Светия Кръст Господен приключва. Останете с програмата на БНТ 2, където ще бъде излъчено рождественското послание на Варненския и Великопреславски митрополит Йоан. А днес пък от 18 часа по БНТ 1 ще може да гледате и предаването Думът на вярата. Човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен, с пресветия. Yeah.